Казвам се Тереза Маринова и съм олимпийска шампионка от Сидни 2000 година в дисциплината троен скок. Активно участвам в тази програма, защото смятам, че тя е изключително важна и за мен е от много голямо значение децата на България да растат здрави. Днес проведохме открит урок по лека атлетика, заедно с деца от 4 и 5 клас, като моята задача беше да им представя леката атлетика като един начин да се спортува, да се води здравословен начин на живот. Разбира се, опитах се да им дам съвети както за самото спортуване, така и за едно балансирано хранене и въобще за всички неща, които са необходими, защото да бъдем здрави е една съвкупност от много неща. Да, аз като майка на 2 деца съм супер щастлива, че аз до този момент се умях да науча моите деца да пият достатъчно вода, наистина да приемат достатъчно плодове и зеленчуци. Подчертавам и зеленчуци, защото е много лесно децата да приемат плодове, но с зеленчуците е малко по-трудно. Разбира се, и от изключително значение децата да се хранят правилно, от изключително значение децата да се умяват така да балансират родителите начина на живот на своите деца, те да успяват да се наспят добре, да имат достатъчно сън, да имат достатъчно спортни занимания и движение, за да може наистина всичко да е балансирано.